Траян, това е Мартин, Здравейте! това е Емо, Здрасти! така отблизко. Джери е и аз съм Раднива Емо. Тук мръдни се. Ето го е Джерката. И хора днес ще играем Може да ви GTA 5. разкажем историята, защо му викаме дупката. И както виждате, днес играем GTA 5. И ще отидем до мисията на Лестър, която не сме довършили. Да си я довършим. Да. Между другото, като ваша мисията ще спреме, защото има нецензурни неща и не бива да ги качваме ние, защото сме малки. Аз съм на 9 години, Андран е на 11, а Ема е на 7. Не, че е нещо гадно, но който знае мисията на Лестър, знае я, така че ще спрем тогава на пауза. Да. И хора, ние След сме... това мислиме да ако ни се отключи нова мисия, не да я минеме. Извинявам се също за лошото качество, но ние още не сме си купили камера, сега сме на телефон и ще си купим камера около след един месец, защото сега сме събрали 100 лева, така че трябват ни 200. трябват ни 150-200. Няма да е другия месец, може да... И все пак трябва някой да ни закара за оттам. Така че когато някой има време, или по-точно когато ние имаме време, ще отидем, ще купим камерата. И ние сме си купили микрофон, ние сме си купили слушалки, геймърски, само ни остава... Много смърдят! Марти, Емо, си душката краката. Ама неговите смърдат! Ма котката ще ме ги виеме! Как ти смърдат ли? Знам, тя котката не е добре. Това сигурно и котката ближе на Марти краката, смърдат ужасно. Емо, аре малко по-тихо. Сори. Тази спа на това. Ело, Марти. Марти и Емо гледат клипове на Heaven Bull и Вената. Вената и Ники Черно. Да не се чудите как ги гледаме едновременно, те играят заедно. Да не се чудите. Сега влизаме в магазина да си вземем дрехи. И аз не знам защо ни трябват дрехи, но трябва да си ги вземем. Точно за тази мисия. Тая сме я правили, бе. Тая мисия сме я правили. Да. Чай да отидеш до жената. И така. Сега... Искам да разбера мисията, затова не я скипвам. По-точно да... Така. Сега трябва да отидем ето от тея да си купим. Иначе там ми харесваха, ама... Ето човек го удари да падне на земята. Сега кое да си взема това? Не ми хареса. Е това. Не, чакай да не видя. Аре бе, Джери. Това мисля да взема. Да, вземем по-добре. Или е това. Да. Чакай бе, Емо. Прайчиш ме. Това взимам. Рец. Грилна, бе. Ударя. Не мога да удрям в магазина, не разбрали? Марти е ужасен и май ще спираме клиповете с него, така че... Там ни е колата.
Yes. Бяс. Yes, бяс. То го удари поне, само и то. Не искам бе, трябва да изпълнявам мисия, то ме вика да удрям хората. Ще им давам след малко едни Знаеш баници. какво стана? Арти, по-тихо. Един път знаеш какво стана? Да, какво? Значи, ударих една, тя викна полицията, след това бяга. Тихо. Пускам музика, хора. Дано да ви хареса. Дано да ви хареса тази песен, която съм избрал. Говоря с Лестър в момента. Вижте, Джери. Ой, Джери, утре. Брат, само да не ме блъснеш. Джери, пречиш ми. Джери, тук е в краката ми. Мога да ви изпея цялата, само че не искам. Че е тъп. Още малко и ще призградат. Също исках да ви кажа, че ако се берем 10 абоната, ще го направим нещо като парти, съм, че няма да е, защото са все пак 10 абоната. Нямам претенции, ама просто казвам, защото все пак са 10 човека може да ни харесват. За сега имам 5 абоната, така че след 5 абоната ще си вземем нещо и ще празнуваме накрая. Ще правим пикник. Пикник, батон, че ходим на пикник. На пикник? Не бе, даре кажи на Джери, хапаме! Кажи му ти е приятел на тебе. Да. Да, ми е път. Сега Марти ще ви каже нещо. Чакай ти, че го забравих. Мале, колко си звукав. Нали? И миналия път, когато дрифтихме... Да. Казвай. Значи, хора, ако сте по-големи, напишете в коментарите и може да те мисли, които са много гадни, може да ви ги покажем. Ако сте много големи. То спо. Взема тази кола, че ми харесва. Аре, бе, Марти, какво правиш? Тази песен, къде Хейман беше, ще я пуснал, беше много яко. От другата седмица спираме с Марти да снимаме клипове. По-точно ще си помисля. Защото Марти много се легави. Ей, той ми избегай колата. Се извинявам, че падна на телефона. Ево, мръдни се, речеш. И ето, тук е това. Колата си. Хора, пак се извинявам. Сега колата. Сега трябва да спра на паза. Така че... Аре, престани, бе. Просто сега трябва да хода след ето този. Знам, че трябваше да спра на паза, но само до там, където трябва... Ще отидем до там, ще спра на паза. Трябва да го следвам този. Къде отиде, бе? Натам. Натам. Натам, точно това му каза. Обърни мишката, бе. Че аз се блъскам в стената. Нали? Къде я обръщаш? Към Марс? Натам, така. Много зле. Между другото, другия път ще правим дрифтове съвсем. И хора, сега спирам на паза. Защото аз съм много добър на... И така, хора, готови сме с това. Извинявам се за кратката пауза, но това беше гадно. Гадно. Сега трябва да отида. Който я знае, че е много, доста гадно. Така че... Така, тук сега ще правим нещо. Но не знам какво.
О, това беше телефона. Ще сменяме това. Ще сменяме телефона. Сега ще гледаме телевизия и оня треска телефона в земята, по телевизията и... Аре, тихо бе, не разказвай. Стига бе, стига! Изправям се, но... Такъв е телефонът. Хора сега. Продължаваме. Излизам от тук. Това брато, прави ли ти се компютъра? Те тук са доста тъпи. Пияни. Тъпи пияни. И двете. Сега отиваме на другата. Има още едно последно. Трябва да го изпълним. Не! Е, тази кола ще взема. Така. Тръгваме. И хора ще спрат. Не, няма спирам този път. Да му затворя ли на този Лестър? Не. Няма, защото се ядоса. Така. Му пуска някакви музики. Сега си отивам от къщата. Не бе, не трябва тук. Марти, затвори се. Отиваме си в къщата да гледаме телевизия и сега сигурно по новините ще го дават Лестър и ще се усети, че в телефона му... В смисъл, сменили сме му телефона или нещо, то се беше. Аре, отбогна. Отрапах се. Сега ще хода до тази точка. И така. Аре, намалете звука да я вие нищо. Марти, ти па се спокава се смееш, казах ти, че до другата седмица се спираме да... Добре. Обаче го намали. Да, сега търсиме Лестър по телевизията. Ариде. Ето го. Сега гледайте телевизия. Хора, ще спра на пауза, защото така не е интересно. Не, ще усиля.
Миналия път, когато аз го направих това, той си ядоса и тресна телефона от земята, защото ще се усети. Не знам дали това е целта, но... Сега е момента. Дано не се усети. Стискам палци да стане, защото не съм... Дано не го щупи, бе? Дано? Дано не го щупи. Той ще го фури 2 часа, май. Бе, не трябваше да натискаш. Сега ще го метне. Няма да го метне. Ще го метне. Ще метна го вече. Не го е метнал, не го е метнал. Е, сега ще го тресна от земята. Беги, то го тресна, то го тресна! Не! И какво? Какво трябва да направим, хора? Меткал, Filer, to detonate the home. И така няма да изпълнявам втора мисия, защото не стана. И е сега на цел. Трябваше просто да натискаш. Лъд ли си, какво си? Хора, сега ще, както ви обещах, ще стрепем малко. Например, ще взема колата. Да се метнем от кран. Ще взема колата, като се Ама ядосам. вземи тая малката. Тупа за планета малката, та не мога да намира. Къде е на бялата? Ето я. Не гледай такива решенки на очите. Кой ми взе колата? Ела, бързо! Някой ми взе колата! Джими, бе! Ама той е много луд, бе! Това е Джими, не виждаш ли? Аз ще го сваля от колата. Не! Джими! Застреляй го! Джими, защо носи лъж? Аз ще го проследа. Джими взе колата и Джими! Ела! Хайде, Джими, не бягай! Аз съм добър. Сега ще сваля от колата, ще направя на 2 стотинки, Джими. Къде? Къде отиваш, бе, брато? Пак ли за марихуана? Маня, то съм много луд, бе! Така. Само не бягай, само Джими не бягай, не бягай. Слизи от колата, бе, Джимчо. Абе, аз казах ли ти слезеш от колата, бе? Марти не ми дава да го гръмна. Тогава на къде отиваш, бе?
картите, бе. Най-вероятно е то умрял, е. Не, само не ме блъскай. Аре, давай да гръмни го. Ама не се плаши това момченце. Айде, чао. Ходи си вземи марихуана. То стаята му е пълна с дрога. Почваме да се... полицията ме следва. Ма синете ли ме предаде, бе? Не. Моля, това ме премаза, сега как ще стана? Брат, защо ме премаза? Що те питам, бе? Топа продължава да ме блъска. Да ме пукнеш. Скъпаняк. А тука... този го гръмна. Сигурно. Ти как може толкова смотани? Аре, дай. Качвам се в колата. Ето за първо. Виж къде са многото милиони. Аре, давай, запаля. О, запаля. А не последна. Брат, бягаш, не трябва да бягаш. Гумата. Скачам за колата. Ще се предам на полицията. Така хора, това беше от мен. Клип ще стане твърде дълго, затова го спирам. Чао и от Марти. Чао! Чао и от Емо. Емо! Чао! Чао.